приятел си и мой цар. Алелуя, каква привилегия! Каква привилегия, мой приятел, мой цар, мой спасител, мой приятел. Алелуя, алелуя, алелуя. Исус е моя приятел, Исус е моя цар. О, алелуя, Исус е всичко. Исус е моя живот. Приятел, алелуя. Библията казва, че в същия ден Исус излезе от къщи и седна край езерото. И събраха се край него големи множества. Множествата разпознаваха помазаника, помазанието, разпознаваха Христос. Те имаха нужда от Него, имаха нужда от Неговото присъствие. Може би някой от вас казва: ей, нямам приятели. Може би някой от вас казва: ей, нямам който да седи до мене и да му кажа две думи. Ей, приятели, Христос е всичко това, от което имаме нужда. Амин. И приятел, и родител. Амин. Алелуя! И събраха се край него големи множества. Затова той влезе в седна в една ладия и целият народ стоеше на брега. И чакаха нещо да каже. Чакаха дума от него. И Библията казва, че и говореше им много с притчи, казвайки: ето, сеячът излезе да сее. Алелуя, кажи: ето сеячът излезе да сее. И днес аз питам, ако днеска ти си сеяче и покрай тебе има хора, независимо колко са, какво семе ще излезе от тебе? Замислихте ли се, приятели, какво ще излезе от тебе? И знаете ли какво ще излезе от нас? Това, което имаме. Това, което имаме, това ние даваме. Затова много е важно с какво се изпълваме. Днеска сеячът какво семе взе? Да, приятели, на работа ходим, в къщи, с децата, ежедневието, заобиколени сме от този свят. Но днеска какво семе се изпълнихме? Дали сме намръщени или все пак усмихнати? Дали сме отчаяни или все пак уверени? Защото вярата е увереност в това, което не се вижда. И когато тя идва и се вижда, тя става реална. Но днеска, приятели, какво семе има в тебе? Какво семе има тук в сърцето ти? Какво семе има тук в езика ти? Библията казва, че има и смърт в езика, има и живот. Днеска ти можеш да благословиш, но днеска ти можеш и да проклинаш. Амин? Халелуя! Но аз вярвам, че днеска ние се изпълваме с доброто семе. Амин! Защото учениците, когато видяха човека, който протегна ръката си и искаше нещо, за да бъде благословен, казаха: това, което имаме, това ти даваме. Алелуя! О, мой приятел си, мой цар си! Какво имаш днеска, приятелю? Ако седне днеска човек да пие кафе с тебе, какво ще излезе от тебе? Ако днеска пътуваме 1 час с колата, какво ще излезе от тебе? Ако днеска сядаме на обяд с тебе, какво ще излезе от тебе? Но аз вярвам, че винаги това, което излиза от нас, е Христос, пълнотата и смисъла на живота. Амин. Какво изпълваме днеска сърцето, това говори и устата. Да, приятели, дори при семето, какво ще посеем днеска? Това, което имаме. Целият месец сме сяли. Някой трябва да облече специална униформа, може би военна, може би полицейска,
може би жепейска или някаква друга униформа. Медицинска. Но знаем, че бяхме там и сяхме. Може би някой медицинска, някой учителска, нали? Цял месец. Така е. Но когато идваме тук, приятели, пред Господа, обличаме тези униформи. Казва, бяла мантия ти дадох. Вземи, казва, обличия. Казва, бяло камъче ти дадох. Вземи го, казва, с надписа на Исус. Кои са тези, които идват с бели дрехи, облечените, които идват от голямата скръб? Халелуя! Така че, приятели, през каквото и да преминем, през каквото и да преживеем, халелуя! Ние сме децата на Бога. Ние сме принцовете и принцесите, ние сме царското свещенство. Халелуя! Не забравяйте, приятели, че вие сте децата на Господа. И днеска ни не живеем както живее този свят. Но така живеем в този свят, сякаш живеем в небето. Амен? Затова, когато се обърнеш към човека до себе си, можеш да му кажеш: хей, небесен! Хей, небесен! Алелуя! Да му кажеш: ти не си от този свят. Кажи: за малко си. Кажи: за малко си. И днес, ако ти си сеяча, какво ще посееш? Така че, приятели, не само финанси, но днеска само можеш да кажеш дума и демоните да бягат. На мъртвеца само можеш да кажеш: в името на Исус възкръсни, и той може да стане. Ти днеска можеш да бъдеш този човек. Твоята ръка, върху когото я полагаш, само може да доближиш до някой и да кажеш: заповядвам в името на Исус, стани и ходи. И на часа ще стана. Поради това, че в тебе е семето на Бога. Не ничие семе, но семето на Бога. Като дал Христос, чрез него той е посял, за да спаси целия свят. Едно семе за целия свят. Така че днеска, приятели, и ние сме сеячи. Чрез говоренето, поведението, живота ни, служението ни, даването ни, дома ни, семейството ни. Всичко. Да, и ти можеш да си караш хубавата кола, но не да отвориш до край всички прозорци и сякаш таралеж имаш под мишницата. Не, че е проблем да си караш колата. Нели? Дори когато караш хубавата си кола, например, отново може да бъдеш светлина в тъмнината. Така че и добре да си облечен, отново може да светиш. Защото сърцето ти не е там, но сърцето ти е при Него. Амин. Затова днеска, сеячи, нека да посеем и да дадем на Господа най-доброто. Амин. Амин. Алелуя.